Здравей, аз съм Благи. Позволи ми да ти разкажа за историята как калорийният дефицит промени не само фигурата, но и живота ми. Но нека първо ти споделя какво въобще е калориен дефицит. Калориен дефицит означава да приемаш по-малко калории, отколкото изразходваш. Така тялото ти е принудено да се обърне към мазнините за енергия и започва да ги топи, а ти започваш да смъкваш килограми. При мен всичко започна след като родих двете си деца в рамките на 2 години. Здобих се с 15 излишни килограма, енергията ми се беше изпарила, както и самочувствието. Започнах да изпробвам различни диети, но проблема при тях беше, че трябваше да се откажа от някои мои любими храни или дори да изключа цяло хранене, като например закуската. Това беше много неподходящо решение за мен, защото ограничаващите диети ограничават и приема на някои есенциални микронутриенти, което означава, че могат да доведат до дефицити на важни елементи в тялото и оттам до спад в енергията. А както разбираш, като майка на 2 деца под 3 години, аз имам нужда от много енергия. И ето как, след много неуспешни опити, експериментиране върху мен самата и десетки прочетени книги, стигнах до работещ метод, който не изисква да се отказвам от нищо, нито пък да тренирам по цял ден във фитнеса. И това е калорийният дефицит. Започнах да споделям моите ежедневни менюта в социалните медии и се оказа, че над 4000 жени имат нужда да видят точно това. 4 хранения на ден, като едно от тях обикновено беше с нещо сладко. Никога не оставах гладна, не тренирах и пак за 2 месеца свалих 10 кг. Многото благодарствени съобщения от всички тези жени, които търсеха начин да отслабнат по лек, дълготраен и приятен начин, ме вдъхновиха да напиша първата българска книга, посветена изцяло само на метода калориен дефицит. Но аз не съм единственият автор. Съавтор е моят партньор в живота и в писането Светослав, който е молекулярен биолог и фитнес инструктор, докато аз съм психолог и обучаващ се психотерапевт. Двамата съчетахме знанията си, за да напишем наръчник по здравословно отслабване, който включва всички работещи и прости стратегии за постигане на калориен дефицит, както и обогатяване на ежедневното хранене с всички необходими микроелементи. Освен това, включих в книгата специална част, посветена на психотерапевтични методики, които да ти помогнат да преодолееш пречките, които досега са те спъвали да отслабнеш. Например, храненето на емоционална почва. Сигурно ти е познато да се ядосаш и да отвориш хладилник. Към книгата сме приготвили и няколко специални електронни книги като подарък, така че няма какво да отлагаш повече. Прочети книгата, заповядай в нашата общност и чакам с нетърпение твоята обратна връзка.